Trebuie hora, nește vi pocaje din Dnevnik. И să știe една раничка. Извинявайте, опитах се едно друго видео, където го отварям, но нещо го спрях без да искам. Затова искам да ви покажа. Ето я трубата, тя е на Клерс. И от Еконт. Да. Това са купка. И успя татко ми да го отвори. Сега да видим какво е. Той по принцип е такова хубав, пухкаво, има много диамантчета и едно рок. Също си взех едни ножички, за да се разреша. Разрязах го. Ау, малко се отрах. Не, не съм. Ето го. Това е опаковка. Ще го хвърля долу. Добре. Давай да видим какво имаме. Да работим с... Добре. Имаме няколко празни страници. А другите са ето такива. И също накрая същото нещо, както първото. Затова да. Мисля, че този е много хубав и пухкав. Има също още един друг. Това има като диамантчета. Вижте колко е красиво. И ето заключалка има. Ето такова сърчице. И две ключенца. Ето вижте. Сега ще ви покажа раницата. Таза! Вижте колко е прекрасна! Има си преден джоб. Има две джобчета. За да може да си слагаш неща. Може би ще ми се побере храната вътре. И може на училище. Толкова съм доволна, хора. Просто нямам думи. Защото нали на... На 15 септември е училище, да. Ето го. Има си такъв преден джоб. Хубав. Отстрани. Сега да видим от... Да видим какво отвътре има. Дали има някакви изненади. Има такъв рафин. Да видим дали има нищо. Не, нищо. И значи отвътре е чисто розово, има много място, както виждате. И е супер красиво. Вижте. Това не се смеят паетките, но е много сладко, има такъв рок. Извинявайте за бакграунд, защото строят един блок. Да, ако го чувате, извинявайте ме. Това ето го. И отзад е много шайни. Вижте как блести на слънце да е по-добре. Може така да се настенява. Има някакъв пакет тук, който ще го изрежа веднага. Ще го да се изпусне. И също може да си побирате вътре, например да кажем, така, вътре да си слагате нещата. Например това дневниче. Можете да питате, да пишете по деня какво сте правили. Или отпред даже. Да, наистина се побира, вижте. Колко сладко, и му се вижда само рокчето. Може за училище, да сигурно не съм. Много ми го харесва. И сега ще ви покажа как да си заключвате дневника. Ако някога си купите от Клер дневник. Значи взимате това. Ето така, защото сте го отключили вече. Малко е по-трудно за отключване. Аз не успях, но е така. Слагате го. После го завъртате и не ви трябва ключе за тази част. Просто искате да го набутате надолу. Ето така, дай да ви покажа. Е така, искате да го набутате надолу. Извинявайте, че го закривам с големите ми пръсти или малките. Сега, искате да го набутате надолу. Е така. И става. И тези две ключета, мисля, че са, ако си изгубите една... Да, ако си изгубите и без... Няма. Затова да. Не съм с постричка, просто съм си го вързал. Не съм с постричка, спокойно. Добре. Знам, не ми изгледа добре. Като се гледам, съм супер. Затова да. И ще пусна още едно видео, защото вчера направих едно, но забравих да го постна. Затова да. Не! Хора, трябва ми малко.
ако лепи от майка ми, виж това. Това се разлепи. Ще взема малко лепи от майка ми. И сега се връща минутка. Добре, хора, няма сега да взимам лепило, но иначе ето. Вижте как ми се разлепи диаманчето. Сега е заключено, за да никой не ви влезе. Не ми отидох към ключът. Опожих се, защото един път си ги изгубих. Извинявайте за... ако имам лоша светлина. Виждате ли ми лицето? Защото един път имаше едно видео, където ми се виждах около него. За малко щях да изгубя едно от камъче, което е разлепено. И това е супер красиво. Заслужава си да си го купите от Клеерс. Заслужава си наистина. Затова много ви благодаря, обичам ви и забравих да направя нещо. Можете ли да се абонирате и да пуснете камбанката в 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ако можахте, напишете долу в коментарите. С това много ви обичам. Чао! Но преди да завършим видеото, помните ли какъв цвят беше за купчалката? Сърчицето. Какъв цвят беше? Зеленов син, розов или лилав? Чао! Напишете долу в коментарите!